Здравейте, колеги риболовци! Мислите, че сте търпеливи, нали? Че правите онази дълга пауза, за която всички говорят. Ами ако ви кажа, че най-вероятно вашата дълга пауза е просто едно кратко спиране за зимната щука. В днешното видео ще говорим точно за това, за истинската понякога шокиращо дълга пауза, която е нужна на пасивния хищник през зимата. Обещавам ви, че след като изгледате това, ще погледнете на зимната си проводка по съвсем различен начин. Ще разберем защо много от нас се прибират с празни ръце, докато рибата е била буквално под краката ни. Имам един въпрос, с който да започнем, и искам да сте честни. Напишете в коментарите още сега. Колко секунди е най-дългата пауза, която някога сте правили съзнателно? Нека си го кажем направо. Ние, риболовците, сме дейни хора. Обичаме да мятаме, да навиваме, да усещаме играта на примамката. Идеята да застанем и просто да чакаме. Тя е против нашата природа. Години наред сме възпитавани в убеждението, че трябва да търсим рибата, да я провокираме с движение. Повечето от нас смятат, че пауза от 5, може би 10 секунди, е върхът на търпението. Но забравяме нещо ключово. През зимата правилата на играта се променят изцяло. Водата е студена, метаболизмът на хищника е изключително забавен. Той не е онзи агресивен звяр от лятото, който ще се хвърли да гони плячка на 10 метра. Зимният хищник е ленив, пести енергия и има нужда от много време, за да вземе решение за атака. Нашата стандартна представа за дълга пауза просто не се вписва в неговия свят. И така, да започнем с основния проблем – нашето нетърпение. Представете си стандартен зимен ден. Навън е студено, ръцете ви са замръзнали. Стоите на брега вече час, може би 2. Сменяте примамки, пробвате различни проводки, но резултат няма. Какво правите инстинктивно? Повечето от нас започват да облавят по-бързо. Искаме да покрием повече периметър с надеждата, че някъде там ще намерим активна риба. Това е най-голямата грешка. Всяко забързване на темпото само отдалечава примамката от зоната на възприятие на пасивния хищник. Вместо да му дадем шанс, ние буквално му отнемаме възможността да реагира. Това е първата бариера, която трябва да преодолеем. Собственият си импулс да правим нещо. Трябва да се научим да се борим с този инстинкт, защото той е най-големият ни враг в студената вода. Той е причината за безброй много капота, които сме могли да избегнем. Нека сега влезем в главата на рибата, или по-скоро в нейното тяло. Когато температурата на водата падне под, да речем, 5-6 градуса, всичко в рибата се забавя. Храносмилането, движенията, дори реакциите. Тя стои на едно място, често в някое укритие на дъното, и пести всяка калория енергия. Представете си, че вие сте тази риба. Лежите си почти в летаргия и изведнъж нещо прелита бързо покрай вас. Каква ще е реакцията ви? Най-вероятно никаква. За да изразходвате ценна енергия за гонене, плячката трябва да е изключително лесна и да си заслужава. Трябва да ви се представи почти в устата. Ето това е ключовият момент. Нашата примамка не трябва да бъде бърз дразнител. Тя трябва да се превърне в бавна, лесна, почти умираща жертва, която хищникът може да атакува с минимално усилие. Това променя всичко в начина, по който трябва да водим примамката си. Какво означава това на практика? Означава, че скоростта на нашата проводка трябва да бъде драстично по-ниска от всичко, което сме свикнали да правим. Но не става въпрос само за бавно навиване на макарата. Става въпрос за паузите. Паузата е моментът, в който примамката спира своето движение напред и започва да пропада или просто да лежи на дъното. Точно в този момент пасивният хищник получава възможност да я огледа, да я анализира, да се приближи до нея, да вземе решение. Ако тази пауза е само 2-3 секунди, за него това е просто миг. Докато се накани да реагира, вие вече сте дръпнали примамката и тя е извън неговата зона на атака. Затова нашата представа за пауза трябва да се разтегли във времето. Трябва да започнем да мислим не в секунди, а в десетки секунди. Да, правилно чухте, десетки секунди. Това ни води до един много интересен експеримент, който направих преди няколко години и който промени риболова ми завинаги. Беше един от онези тежки зимни дни на голям язовир. Знаех, че има риба,
но нищо не се случваше. Бях пробвал всичко, всякакви цветове силикони, всякакви грамажи на главите. Правех това, което всички правят. 2 бавни врътки с макарата, пауза от около 5-6 секунди, пак 2 врътки, пак пауза. След 3 часа без дори почукване, бях на ръба да се откажа. Тогава си казах, ами ако проблемът не е в примамката, а в мен, ако просто съм прекалено бърз. Реших да направя нещо напълно нелогично и против всичките си навици. Реших да чакам. Да чакам много. Това беше началото на едно голямо откритие, което ще споделя с вас сега. И така, ето какво направих. Заметнах силикона си възможно най-далеч. Изчаках го да тупне на дъното. И вместо да започна стандартната проводка, просто оставих пръчката на стойката. Реших да си направя едно кафе. Мина минута, може би 2. По едно време поглеждам върха на въдицата и виждам леко потрепване. В началото си помислих, че е от вятъра или течението. Но потрепването се повтори, този път малко по-отчетливо. Взех пръчката, леко обрах влакното, докато усетя контакт и засякох. И тогава усетих онази приятна тежест, която всички обичаме. Риба. Беше добра щука, около 2 кила. Тя беше взела примамката, докато е лежала абсолютно неподвижно на дъното в продължение на повече от минута. Бях в шок. Това беше моментът, в който осъзнах, че всичко, което съм правил досега, е било грешно. Разбира се, можеше да е случайност. Затова реших да повторя експеримента. На следващото замятане направих същото. Заметнах, изчаках примамката да падне на дъното и започнах да броя. 10 секунди. 20 секунди. На 30-та секунда ми се стори цяла вечност. Инстинктът ми крещеше. Навий, дръпни, направи нещо. Но аз устоях. Продължих да броя. 40 секунди. 50. Точно когато стигнах до 60 секунди, т.е. цяла минута, реших да направя едно съвсем плавно и късо придърпване, просто за да повдигна силикона на сантиметри от дъното. И точно в този момент последва удар. Беше рязък, сигурен, безкомпромисен. Още една щука. Вече нямаше съмнение. Не беше случайност. Това беше закономерност. Открих ключа към пасивния хищник. Защо работи този метод? Защото той перфектно имитира поведението на уязвима плячка в студената вода. Малките рибки също са летаргични. Те не плуват постоянно, придвижват се на къси разстояния и след това спират за дълго време. Една примамка, която лежи неподвижно на дъното, изглежда като изключително лесна плячка. Хищникът има цялото време на света да я огледа, да се приближи бавно, без да хъби енергия, да я проучи. И когато ние направим онова съвсем леко, едва забележимо помръдване след дългата пауза, това действа като спусък. Това е сигналът. Аз съм жива, но съм слаба. Изяж ме. Този контраст между дългата неподвижност и краткото, едва живо движение е неустоим за пасивния хищник. Той просто не може да пропусне такава възможност. Сега нека поговорим за числа. Колко точно е дълга пауза? От моя опит, всичко под 20 секунди през зимата е просто кратко спиране. Истинската игра започва след 30-та секунда. Паузи от 45, 60 и дори 9-10 секунди могат да бъдат изключително резултатни, особено в много студени дни и на места, където има голям риболовен натиск. Знам, че звучи налудничаво да стоиш и да чакаш минута и половина след всяко придърпване, но помислете. За 10 замятания със стандартна проводка ще направите може би стотина паузи по 3-4 секунди, а за 10 замятания ще направя 20 паузи, но по 1 минута. Времето, в което примамката ми е в атрактивната фаза, е много по-дълго. И точно това има значение. Как да се научим на такова търпение? Не е лесно. Първата стъпка е да приемете идеята психически. Трябва да се убедите, че това не е загуба на време, а най-ефективната стратегия. Втората стъпка е практическа. Използвайте часовник. Или просто бройте бавно в ума си. 1, 2, 3, докато стигнете до желаното число. В началото ще ви е много трудно, ще се чувствате глупаво. Но когато дойде първият удар след пауза от 60 секунди, нещо във вас ще се преобърне. Ще получите доказателството, от което се нуждаете. И оттам нататък става по-лесно.
Започвате да вярвате в метода и търпението вече не е усилие, а осъзнат избор, който носи резултат. Това е като да медитираш с въдица в ръка. Кои примамки са най-подходящи за тази техника? На първо място, разбира се, силиконовите примамки. Те са идеални, защото могат да лежат на дъното и да изглеждат естествено. Пасивните силикони като червеи, раци или рибки без собствена игра са перфектни. Когато лежат на дъното, леките подводни течения могат да раздвижват опашките им, създавайки илюзия за живот. Дори най-малкото помръдване от ваша страна ще ги съживи за миг. Но не подценявайте и други типове примамки, например суспендинг воблерите. След като достигнат работната си дълбочина, можете да ги оставите да висят неподвижно в средните слоеве на водата за много дълго време. Това е смъртоносно за пасивна бяла риба, която често стои окачена във водния стълб. Нека развенчаем един популярен мит. Митът гласи: трябва постоянно да имаш контакт с примамката, за да усетиш кълването. Това е вярно за активния риболов. Но при риболов с екстремно дълги паузи нещата стоят по-различно. Често кълването не е онзи рязък удар, който очакваме. Понякога е просто леко потегляне. Друг път рибата просто вдига примамката от дъното и вие усещате леко олекване, когато започнете да навивате. Най-често обаче ударът идва точно в момента, в който помръднете примамката след дългата пауза. Рибата вече я е налапала или е застанала точно до нея и вашето движение я провокира да затвори уста. Затова не се страхувайте да отпуснете леко влакното по време на паузата. Това прави примамката да изглежда още по-естествено. Сега си представете следната картина. Заметнали сте и примамката ви лежи на дъното. Вие чакате. Минават 30 секунди. Някъде на метър от нея стои голяма щука. Тя я е забелязала, но не бърза. Просто я наблюдава. Минават още 20 секунди. Щуката бавно, почти незабележимо се приближава. Сега е на половин метър. Оглежда я. Анализира я. В този момент вие решавате, че паузата е достатъчна и правите 2 бързи врътки с макарата. Примамката изчезва от погледа на щуката. Шансът е пропилян. А сега си представете, че вместо да навиете, вие просто придърпвате с върха на пръчката едва. Примамката подскача на няколко сантиметра. Това е всичко, което е нужно. За щуката това е ясен сигнал, лесна храна. И атаката е мигновена. Тази техника изисква и промяна в оборудването, или по-скоро в начина, по който го използваме. Много е важно да използвате плетено влакно, за да имате максимална чувствителност. Но по-важното е да се научите да четете какво се случва на дъното. Когато примамката падне, усещате ясно тупване. След това, по време на паузата, следете върха на пръчката. Всяко леко потрепване може да е знак. Може да е малка рибка, която се блъска в примамката. Или може да е хищник, който я бута с носа си. Не бързайте да засичате на всяко такова потрепване. Често е по-добре да изчакате и да провокирате с леко помръдване. Усещането за това, кога точно да реагирате, идва с практиката. Трябва да се научите да бъдете наблюдатели, а не само активни участници. Има още един психологически аспект. Когато ловите риба по този бавен, медитативен начин, вие всъщност се сливате повече със средата. Започвате да забелязвате неща, които преди сте пропускали. Движението на водата, поведението на птиците, малките знаци, които природата ви дава. Това не е просто чакане. Това е активно наблюдение. Този подход не само ще увеличи шансовете ви за улов, но и ще направи преживяването ви край водата много по-дълбоко и осъзнато. Вместо да се борите с природата, вие започвате да работите в синхрон с нея. Приемате нейния бавен, зимен ритъм. И тя ви възнаграждава за това. Риболовът се превръща от спорт в изкуство. Това е разликата между обикновения рибар и майстора. Къде работи най-добре тази техника? На практика навсякъде, където има пасивни хищници, но е особено ефективна в дълбоки язовири и бавнотечащи реки. На места, където рибите са свикнали на постоянен риболовен натиск, те стават изключително предпазливи. Стандартните бързи проводки просто ги плашат. Една примамка, която лежи дълго време неподвижно, не предизвиква никаква тревога от тях. Напротив, тя събужда любопитството им.
В по-плитки водоеми, където водата изстива и се затопля по-бързо, може да не се налагат толкова екстремни паузи. Но дори и там, удължаването на стандартната пауза от 5 на 15 или 20 секунди може да донесе изненадващо добри резултати. Ключът е да се адаптирате към условията и да не се страхувате да експериментирате. Нека поговорим и за грамажа на джиг главата. Това е много важен елемент. Много риболовци използват прекалено тежки глави през зимата. Те искат да усещат дъното по-добре и примамката им да пада по-бързо. Това е грешка. По-тежката глава кара примамката да пропада рязко и неестествено. Използвайте възможно най-леката глава, с която все пак имате добър контакт с дъното. Колкото по-леко е утежнението, толкова по-бавно и плавно ще пропада примамката по време на паузата. Това удължава атрактивната фаза и изглежда много по-естествено за рибата. Понякога разликата от 1 или 2 грама може да бъде разликата между капото и успешния излет. Не подценявайте този детайл. Той е част от цялостната философия на бавния риболов. Ето и едно практическо упражнение, което можете да опитате следващия път, когато отидете за риба. Изберете си едно перспективно място, заметнете и оставете примамката да легне на дъното. Сега погледнете часовника си и не пипайте въдицата в продължение на 2 пълни минути. Просто я оставете да лежи там. След 2 минути направете едно съвсем късо и плавно придърпване с върха на пръчката, не повече от 10 до 15 см. И след това отново оставете примамката да лежи. Направете това 5 или 6 пъти на едно и също място. Може да ви се стори най-скучният риболов на света. Но ви гарантирам, че ако на това място има пасивна щука или бяла риба, шансът да я провокирате по този начин е в пъти по-голям, отколкото ако направите 20 бързи замятания през същата зона. Тази промяна в подхода не е само техническа, тя е и ментална. Трябва да се отървем от идеята, че ако не правим нищо, значи си губим времето. В зимния риболов понякога най-голямото майсторство е да не правиш нищо, да имаш търпението да изчакаш, да дадеш на рибата времето, от което тя се нуждае. Ние сме свикнали да налагаме нашия ритъм на природата, но през зимата трябва да е обратното. Трябва ние да приемем нейния ритъм. Когато успеете да направите тази промяна в мисленето си, ще видите, че зимният риболов не е толкова труден и непредсказуем, колкото сте си мислили. Той просто изисква различен вид умения, търпение, наблюдателност и разбиране на поведението на рибата в студена вода. Това е истинският тест за всеки спинингист. Има един последен, но много важен съвет. Когато правите тези екстремно дълги паузи, бъдете готови за атака във всеки един момент. Не се разсейвайте. Не оставяйте въдицата без надзор. Рибата може да атакува както по време на самата пауза, така и в първия миг след нея. Трябва да сте концентрирани и да държите пръста си близо до влакното, за да усетите и най-лекото докосване. Успехът в този риболов е комбинация от огромно търпение и мълниеносна реакция в точния момент. Това го прави толкова предизвикателен и същевременно толкова удовлетворяващ. Когато хванете риба по този начин, вие знаете, че не е било просто късмет. Било е резултат от правилна стратегия, търпение и разбиране на подводния свят. Това е победа на интелекта над инстинкта. В заключение на тази основна част искам да обобщя. Забравете за паузите от 5 секунди. Започнете да мислите в мащаб от 30, 60, дори 90 секунди. Използвайте възможно най-леките тежести. Съсредоточете се върху бавните, едва забележими движения след всяка дълга пауза. Бъдете наблюдателни и се научете да четете едва доловимите сигнали, които ви дава върхът на пръчката. И най-важното, въоръжете се с търпение. Не просто риболовно търпение, а истинско, стоическо, почти медитативно търпение. Това е тайната. Не е в скъпите примамки, нито в модерните въдици. Тайната е във времето, което сте готови да дадете на рибата, за да вземе своето решение. Сега вие имате знанието. Остава само да го приложите на практика. И така, колеги, стигнахме до края. Нека да обобщим. Днес разбрахме, че най-големият ни враг в зимния риболов може да бъде собственото ни нетърпение. Разбрахме, че представата ни за дълга пауза е била напълно погрешна.
Най-неочакваният и преломен момент е осъзнаването, че пауза от минута или повече не е лудост, а е може би най-ефективната стратегия за улов на пасивен хищник. Това е истинският обрат. Защото тази проста промяна може да превърне безрезултатните излети в успешни. Тя променя фундаментално подхода ни от активно търсене към търпеливо изчакване. Вече не става въпрос само да представим примамката, а да я оставим достатъчно дълго в зоната на атака, за да може рибата да я възприеме. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Ако това видео ви е накарало да се замислите и ви е било полезно, ударете един лайк. Това наистина помага на канала. И не забравяйте да се абонирате, за да не изпускате още такива риболовни истини, които често остават премълчани. А сега, финалният въпрос към вас. След като гледахте това, ще пробвате ли пауза от 60 секунди или повече при следващия си излет? Или все още смятате, че това е прекалено? Споделете мнението си в коментарите. На слука!